Здравейте, добре дошли на канала Astro Lemonade. Днес ще си говорим за новолунието в знак Дева, което настъпва на 3 септември в 11-тият градус на знакът. По принцип, знак Дева свързваме с темите за грижата, прилежността, практичността, ефикасността, лечението, здравето, особено лечението с нетрадиционни методи и, да кажем, дори билки, грижата, реда, но ред в определена сфера от живота ни, чистотата също така. Ключово на това новолуние е да бъдете грижовни, прилежни, практични, ефикасни и имате добра възможност да положите желанията си или някаква цел лична, свързана с изброените теми, особено лечение, здравословно състояние, както и ежедневни ваши навици, бит, ваши колеги, подчинени, домашният ви любимец, работата ви, вашата прецизност, детайлност, ако имате нужда да изясните ума си, да вземете някакво практично решение, да оцените плюсовете и минусите и да вземете наистина логично, практично решение. Като е важно темите на Дева, разбира се, винаги да ги обвържете с сферата от наталната ви карта, в която реално попада това новолуние. Аз ще изброя сферите по-късно за всеки асцендент, така че ще можете, да кажем, ако новолунието попада във вашия втори дом, да обвържете желанието си с стартиране на някакъв нов здравословен навик, както свързан с вашето физическо тяло, като основното ви материално притежание, така и, да кажем, практични стъпки и пестене във връзка с ваши финанси, материални придобивки и така нататък. Хубаво е по време на новолуния да полагаме някакво ново начало, като имайте предвид, че така най-силно това новолуние ще бъде усетено от девите, родени в първите дни на септември, съответно и рибите, родени в първите дни на март, както, разбира се, стрелеци, близнаци, като тук не говорим само единствено за зодиите, както съм казвала и в предишни видеа, но и лични планети, особено Луни, Венера също, Марс, лунни възли. Както споменах, новолунието се случва в 11 градус на Дева, който свързваме с декада Козирог. Така че имайте предвид, че всичко, което стартирате и започвате, е важно да бъде наистина съобразено с реалността, да си дадете сметка, че самото новолуние е в опозиция с планетата Сатурн, която по принцип дава забавяния и е планета, която често ни кара да наистина да се осъзнаем, да мислим на това дали познаваме собствените си граници, собствените си слабости, поставяме ли си реални цели и поставяйки си дори някоя малка и наглед реално постижима цел, дали сме способни, дали имаме в себе си качествата, дали си даваме реална представа какво ще бъде необходимо да направим и от какво да се лишим, за да може да напреднем и да постигнем това, което искаме. Сатурн е планета, която обикновено забавя развитието на определеното нещо, което сме си набелязали, но често, както аз казвам, Сатурн, обичам да казвам, Сатурн е гуру, мъдър учител, който забавя с цел да доизкусрим, да доизпипаме и да минем през някакво препятствие, да станем още по-силни убедени дали искаме наистина това да ни тества. Защото може да се окаже, че това не е нашето нещо. Сатурн забавя, дава забавения на това новолуние с всичко, което си поставите и ви кара наистина това, което положите като цел, да бъде, да сте наясно, че ще се случва бавно и е важно да предприемете план и да действате по козирожки, бавно, плавно,
съсредоточено, осъзнато и наистина много трудолюбиво, защото другото ключово нещо, което пропуснах да кажа за знак Дева, е наистина трудолюбието, с което е типично за всички реално земни знаци. Това новолуние има и квадрат между Марс и Нептун, така че е възможно да усетите обстоятелствата около вас така да се стъкат, като това не е задължително да се случи точно на деня на новолунието, може дните преди или след това, защото всичко е субективно в зависимост от личните разположения във вашата натална карта и аспектите, които съответно планетите в момента правят и цикъла, в който се намират от живота си. Е възможно квадрата Марс-Нептун да донесе объркване на вашите планове, дори някаква заблуда. Също така, интересно развитие има и на 4 и на 5 септември, когато е съвпадът на Венера с Южният възел и с Лилит. Очаквайте развития, свързани с темите на Венера, които са пари, както и на Лилит до някъде. Тук ви препоръчвам да гледате видеото ми за богини, женственост и Лилит, което е така интересно. Там засягам темите за женствеността, превъплъщенията на богините, архетипите на женствеността и дори тъмната страна, в кавички или не, както го възприемете, на женствеността. Очаквайте интересни развития, дори креативни неща, свързани с пари и любов. Може да са дори прекрачване на някакви граници, свързани с ваш любим човек. Може да го усетите като някакво освобождаване, независимост, бунт срещу нещо, свързано с вашия любим, с любовта, с ваши ценности, притежания. Особено и, разбира се, е важно къде Венера попада в личната ви астрологична карта, къде се намират съответно вашите южен и северен лунен възел. И по принцип, какви аспекти прави Венера в картите ви. Може да усетите някакво влияние, обстоятелство около вас, свързано с жена, дали от миналото ви, дали от вашият род. Влияние, което ще положи така сериозен отпечатък върху живота ви за напред. Може да е и нещо позитивно, разбира се, освобождаване спрямо вашите собствени желания, защото Венера свързваме с нашите желания. Това, което наистина най-много искаме, нашите ценности. И тъй като Южният възел е намесен, може да са ваши сродни души или хора, с които заедно сте били ако приемате концепцията за минали прераждания, с които съдбата ви среща, Вселената ви среща, за да научите нещо ново или да си научите да си изтествате отново уроците от миналото. Особено силно това може да усетят хора от вас, които имат лични планети, особено луни, южни възли, северни възли, около 6-9 градус, съответно на знаците Везни, Овен, Рак и Козирог. А сега преминавам към влиянието на новолунието за всеки асцендент. Новолунието за асцендент Лъв засяга вашият втори дом, който, както изброих началото на примера на това видео, свързваме с нашите ценности, с нашето материално, всички наши материални притежания, основно физическото ни тяло, с нашите пари, доходите ни от работата, която извършваме и също така нашата ценностна система. Така че там ще бъде акцентът на новолунието за вас. Обвържете темите на Дева, когато полагате желанието или полагате ново начало, с теми на Дева във връзка с вашите финанси, материални притежания, ценностна система и вашето физическо тяло. За асцендент Рак, новолунието се случва във вашия трети дом, който свързваме с най-близките ни приятели, братя, сестри, братовчеди, нашия дом на общуването, начина по който изразяваме себе си, говорим, пишем,
Нашата самооценка, ако се занимавате и ако работата ви по принцип е свързана с публикации, с журналистика, с дейности, които изискват продажби и така доста общуване, убеждаване, доста говорене, презентации, може да обвържете желанието си с някоя от тези сфери. Също може да е нещо свързано с изучаване на някакво ново умение за вас, може да е курс, чужд език и не само някакви практически умения, така по-меркуриански нещо, което да е свързано с вашата сръчност дори. Както и разбира се, може да си пожелаете да обвържете темите на Дева ако се занимавате с договори, документи, да сте по-прецизни, по-внимателни, по-детайлни, така по-добре да си структурирате работата или работния процес, кабинета ви дори, папките в компютъра ви, като цяло как съхранявате информацията си е разнообразна. Може да бъде материализирането на желанието ви, ако се постараете да мислите креативно, свързвайки темите на Дева, които изброих в началото на видеото с темите на вашия трети дом. Също така и пътувания. Разбира се, дежурните теми, свързани с превозни средства и средства за комуникация. Може да обвържете желанието си. За асцендент Близнаци, новолунието се случва във вашия четвърти дом, който свързваме с самия дом, семейство, нашите корени, имоти до някъде, имунната ни система, нашите емоционални нужди, някои от родителите ни, майката или бащата, в зависимост от личната ви натална карта. Ключово при вас е той при всички, но на 7 септември има напрегнат аспект между Меркурий, тъй като Меркурий е управител на вашата карта, бидейки асцендент Близнаци, затова го споменавам, и Уран, като Меркурий ще попадне в вашия трети дом. Е важно да имате готовност, да бъдете по-внимателни, защото този аспект може да се материализира за вас като промени, свързани с графици, неочаквани новини за промени, документи, договори, превозни средства, общуване. Също така е добре да внимавате и за непредвидени инциденти, особено ако пътувате. За асцендент Телец, лунието се случва в вашия пети дом, който свързваме с най-хубавите неща, любов, деца, романтика, съзидателна енергия, креативност, вдъхновение, секс, също така рисковете, които поемаме. Така че обвържете темите на Дева с темите на петия дом, които изброих. Може да се да положите ново начало, свързано с някаква ежедневни навици, свързани с вашите деца или начина по който творите, ако се занимавате с някаква по-творческа професия, ако работата ви е свързана с изява на сцена, ако е свързана с реклама или нещо друго, ако имате нужда от творчески импулс, който обаче да можете да материализирате, не само да ви идват някакви креативни идеи, а наистина да материализирате това, което ви е хрумнало стъпка по стъпка по девишки, особено с тази втора декада, в която попада новолунието по Козирожки, като се заредите с търпение, както казах, защото нещата ще се случват бавно заради опозицията на новолунието с Сатурн. За асцендент Овен новолунието във вашия шести дом, който е точно девешкия дом, свързан с вашите здравословни навици, хронични заболявания или предразположеност към такива, с вашата диета, начин на хранене, вашите домашни любимци, колегите ви, ежедневието ви, бита ви, като цяло работата ви и вашите колеги. Така че може да обвържете темите на Дева, които свързваме с грижа, практичност, които изброих в началото на видеото, с грижовност, прилежност, ефикасност, лечение. Така доста резонират при вас.
ако имате нужда от по-здравословен рестарт, така да се каже, по-здравословно начало. За асцендент Риби, новолунието попада във вашият 7-ми дом, който се свързва с всякакъв вид взаимоотношения. 7-мият дом е нашето огледало, десцендента ни е там, с нашият брачен партньор, ако имаме такъв, също така дългосрочен партньор, тип семейен, хора, с които имаме някакви договорни взаимоотношения, бизнес партньори, особено хора, с които правим всякакъв род търговски сделки, продажби, хора, с които, така да се каже, правим бизнес, работим. Имаме също така, това е думът и на откритите ни врагове, нещата, които ни дразнят в другите. За асцендент Риби е ключово да обвърже темите на девата с седмия дом, т.е. практичност, ефикасност, грижа за здравето, последователност, трудолюбие, може би преподреждане на приоритетите във вашите взаимоотношения. Разпилявате ли се някъде? Как ви влияят ваши колеги, познати, партньорът ви? Имате ли нужда буквално от изчистване на взаимоотношенията си? Било то да комуникирате по-обрано с някого, особено сега след края на ретроградният Меркурий, да си направите равносметка, дали сте си изпускали нервите, дали ответната страна си изпускала нервите. Като цяло да започнете, така да се каже, един детокс в взаимоотношенията си, защото не бива никога да забравяме, че връзката между двама човека и двамата оказват влияние. Тук, нали, клишето така е доста валидно, което гласи, че ние учим другите как да се държат с нас, как да се отнасят с нас. Спрямо начина, по който първо се грижим за себе си и начина, по който отстояваме собствените си ценности, граници в взаимоотношенията. За асцендент Водолей новолунието се случва в вашият 8-ми дом, който се свързва с чуждите финанси, ваши кредити, може да са финанси на вашият партньор или някакви наследства, но това е и дълбоко психологически дом, който свързваме с нашите несъзнателни страхове, понякога вече съзнателни, в зависимост от това в какъв цикъл от живота си се намираме и дали сме отработили сатурновите си теми, а и не само плутоновите в картата си. Това е дом свързван с секса, с промените, начин по който реагираме на трансформации, с табутата, скритите неща, тайните. Така че може да обвържете желанието в това новолуние с темите на 8-мия дом и темите на Дева, в който се случва реално новолунието, здраве, практичност, грижа за начина на хранене. Девата е доста практичен знак, чист, може да се каже, нали, акцентира върху чистотата на тялото, така че е подходящо да направите някакво изчистване на физическото си тяло, което винаги влияе доста, разбира се, на нашето психическо-емоционално състояние, дълбоко психологическите неща, които свързваме с темите на Скорпиона, реално с 8-мия дом, в който попада вашето новолуние. Т.е. може да се изчистите освен физически, така и да го обвържете психологически и дълбоко емоционално от някакви ваши страхове. Да кажем, ако се страхувате да плувате, е много подходящо да започнете уроци по плуване. Те ще се отразят както на вашето здраве и неминуемо физическо здраве, външен вид, така и на вашето вътрешно емоционално състояние и преборване на някакъв страх, табу. Това е само един така лесен пример, който давам, като разбира се 8-мия дом може да е свързан и с пари. Ако имате кредит, да преосмислите как харчите парите си, ако предвиждате да теглите кредит. Сега е моментът до началото на ноември, даже бих казала до края на октомври, защото след това започва да се усеща много силно влиянието на ретроградният Марс и други развития за всички ни. За асцендент Козирог
новолунието се случва във вашия 9-ти дом, който свързваме с ученето през целия живот, с философията, нашата ценностна система до някъде, светогледа ни, как реагираме и как общуваме с различното, с другите култури, колко широко скроени сме, с недвижимите имоти, нали, по-практически, с книгите, книгоиздаването, с пътуванията, с някакъв род курсове и преквалификации, но така на по-висше ниво, може да се каже, с езотериката, с астрологията също, с воденето, с лечителството, тип водачи, тип гуру, наши учители, които може да не са така неконвенционални, може да са съвсем конвенционални учители и наши водачи, хора, които приемаме за успели специалисти, авторитети в някаква област, хора философи. Така че може да обвържете темите на Дева, свързани с здраве, практичност, с прилежност, грижовност, лечение, гъвкавост, работа, структура, логичност, комуникативност с 9-тия дом, дали ще планирате завършване на някакви ваши изпити, свързани с висшето ви образование, дежурното първо нещо, което хрумва във връзка с 9-тия дом, пътувания в чужбина, общуване с чужденци, ваши недвижими имоти, книга, ако издавате такава, или някакъв курс, който започвате, изучаване на нещо ново или вашата философия за живота, светогледа ви. За асцендент Стрелец, новолунието се случва във вашия 10-ти дом, най-високия дом в картата ви, дом, който свързваме с нашето положение в обществото, с нашата кариера, нашето по-скоро личностно призвание, което не при всички ни може да е свързано с нашата професия и работата, от която реално изкарваме пари и се прехранваме. Така че имайте това предвид, когато говорим за 10-тия дом. 10-тия дом, ако гледаме картата на дама, свързваме с понякога дома на нейната майка, разбира се в зависимост, т.е. реално нейната майка в картата й, ако и другите и лични астрологични разположения потвърждават това. В картата на мъжа обикновено това е дом, който свързваме с бащата, но без значение на пола и личните аспекти, личните натални характеристики. За асцендент Стрелец 10-тия дом се свързва с всякакъв род авторитети, шефове, може да са бюрократични структури, хора, от които зависим под някаква форма също така. Така че новолунието активира този ваш дом, дом свързан с постижения, желание да се доказваме, да бъдем, да се изявим под някаква форма и да бъдем забелязани в обществото, оценени. Ако го обвържем с личностното признание, то това е дом, който всичко, което вършим, усещаме наистина като наша мисия в този живот. Така че може да обвържете темите на 10-тия дом с темите на новолунието в познака Дева, с практичност, така да се каже, полагане на усилия, много работа, прилежност, ефикасност, изчистване във връзка с тези теми под някаква форма. Също така не бива да забравяме, че Девата е гъвкав знак, ако имаме нужда да направим някакви промени, да се адаптираме спрямо някаква ситуация, дали в нашата кариера, професия, дали в брака ни 10-тия дом също може да засегне и вашият брачен статус, така да се каже. Логичност, комуникативност, може да обвържете темата с новолунието, да подобрите комуникацията по Дева като цяло с вашия брачен партньор, вашия шеф, вашият баща, хора, които са авторитети в живота ви, или чисто по девишките теми във връзка с вашата кариера, да станете по-практични, по-ефикасни, по-прилежни. Ако е обвързана също така с темите на Дева, които са по-свързани с грижата за здравословния начин на живот, нашето хранене, лечение, може да бъде изчистване и така по-здравословна връзка с хора, които са авторитети в живота ни, хора, които под някаква форма може
с така по-високата позиция, дали като по-възрастни или като по-опитни в нещо, дали в работата ни или по принцип в каквато и да било сфера от живота ни, да имаме някакъв род така по-трудни взаимоотношения, по-закостенели, трудно да се адаптираме към тях, или пък да имаме нужда да се освободим от някакъв аспект на тяхната авторитетност и така блокаж върху нашата инициативност и доказването ни в живота, в професията, в кариерата. За асцендента Скорпион, новолунието попада във вашия 11-ти дом, който свързваме най-често с приятните неща, приятелствата, широкия социален кръг, общуването като цяло на по-голяма равнина, ако мога така да кажа, с нашите мечти, нашите хобита, нашите доста съкровени цели, групите ни по интереси, нашите съмишленици, нашето племе, ако мога така да кажа, привнасяйки от идиомите на английски our tribe, нали? Всеки трябва да намери своето племе, своите хора, своите съмишленици, своята компания, своята приятелска група, като 11-тия дом свързваме и с нашите идеали. Тук това може да са хора, които не са наши близки приятели, са хора, които имаме общи неща, да кажем, компания, с която ходим да играем в волейбол, или хора, с които заедно ходим на екскурзии, хора, с които се любуваме, обикаляме галерии, се любуваме на изкуство, хора, с които пием петък вечер, този род групи съмишленици. Така че новолунието в Дева може да обвържете с темите на 11-ти дом, като бъдете от една страна тук да балансирате между девишкото, което понякога преминава в перфекционизъм, т.е. да не съдите прекалено много вашите познати и приятели, да не бъдете толкова детайлни, така досъдливи, както понякога девите обичат да правят, да подобрите комуникацията си с тях, ако имате нужда да изчистите някаква част от социалния си кръг, или да намерите групи съмишленици, хора, дали било то групова тренировка, физическа като цяло в спорт, хора, с които да спортувате заедно, за да станете по-здрави, дали хора или група от хора, с които само поради факта, че прекарвате повече време с тях, нали, чисто психологически, ако те живеят по-здравословно от вас, ако се хранят по-добре, ако не употребяват, да кажем, алкохол, не пушат, да ви повлияят така по-благотворно, или хора, които вече са преминали през, да кажем, освобождаване от някаква зависимост, която вие имате нужда един вид от подкрепа и помощ, съмишленици, да се обвържете с такъв вид хора, да ги потърсите или да влезете в такава група. За асцендент Везни, новолунието се случва във вашия 12-ти дом. Това е домът на тайните, на скритото, интровертен дом, на уединението, на понякога изолацията, която сами си налагаме. Също така дом свързан с емиграцията, ако сте решили да пътувате в чужбина, така да се установявате за по-дълго или сте принудени да се установите за по-дълго, обвързвайки темите на 12-тия дом с 6-тия дом. Тук ключово е, ако имате наистина сериозна зависимост от храна, от взаимоотношения с някого, от било то филми, алкохол, цигари, каквото и да било секс, всичко може да се превърне в пристрастяване. По линията на уста 9-12 дом се активира при вас. Е ключово да станете малко по-обрани, по-интровертни, да се обърнете навътре, да си направите равносметка и да предприемете стъпки за освобождаване, ако е възможно да потърсите помощ, ако имате такъв някакъв род зависимост, ако пък не е нещо толкова сериозно, което се е превърнало в сериозен проблем за вас, може да е нещо, което тепърва, да кажем, последните месеци не ви е оказало влияние, искате просто да се изчистите емоционално, психически от някакви влияния, събития, от ретроградния цикъл на Меркурий, ако не ви се отразил ползотворно в взаимоотношенията. Като цяло е добре да използвате това новолуние, за да може от дните около него да си почивате повече, повече да си размишлявате, да правите приятни за вас дейности. За асцендент Дева новолунието попада във вашия първи дом, ключов дом от вашата карта. Имайки предвид, че
и управителят на това новолуние Меркурий ще сключи аспект на 7 септември с Уран, който е така нехармоничен квадрат. Около новолунието, особено около 7 септември, дните след това, и в зависимост, разбира се, от разположението и във вашата лична натална карта, не очаквайте точно на същите дни да има някакъв такъв тип развитие. Е възможно да има някаква внезапна промяна във връзка с графици, документи, договори, превозни средства, общуването, по този начин да се материализира аспекта за вас, тъй като може да ви донесе просто неочаквани промени и новини, като не е задължително те да бъдат отрицателни. Първият дом е ключов, защото това е дома на асцендента, дома на нашата личностна изява, начина по който околните ни възприемат, тези, които не са ни най-близките, начина по който изявяваме идентичността си, себе си. Така че може да положите ново начало във връзка с начина по който се представяте пред другите. Един вид да преосмислите начина по който изразявате своята идентичност. Ако е необходимо да станете по-практични в изявата си под някаква форма, по-прилежни, по-грижовни към околните, ако смятате, че това е нещо, към което би ви помогнало по-добре да постигате целите си в зависимост от това с какво се занимавате. Също така асцендента и нашият външен облик, т.е. до някъде можем да го свържем и с нашето физическо тяло и нашето здраве, така че обвързвайки го с темите на Дева, добре да се погрижите за себе си, за здравето си, за по-правилен начин на хранене и ако е необходимо, ако се върнем отново на начина по който изявявате себе си и преследвате целите си, да акцентирате на труда, работата, ученето, да обръщате по-голямо внимание на детайлите и да помислите дали е необходимо да станете по-гъвкави, защото сега с това новолуние в Дева и въобще месец септември има и други събития около първото лунно затъмнение в Риби на 18 септември, което поставя темите по оста Дева Риби за вас така доста сериозно, тъй като ще се случи в ваши ключови домове асцендент, десцендент, започва това леко развитие да се усеща още от сега от новолунието в Дева на 3 септември. Е важно да балансирате и да избистрите по какво имате да работите във връзка с балансирането между логичност и разпиляност или нелогичност, хаотичността на рибите и подредеността на Девата, свръх грижовността на Девата, свръх забиването в детайла понякога в негативно проявление и пък прекалената широко скроеност понякога и прекаленото приемане на всичко на рибите, прекалената емпатия. Новолунието така по-практически може да го използвате за полагане на цел, свързана с това да можете по-ефикасно да следвате заложени от вас планове и графици и пък ако имате трудност да се адаптирате поради някаква причина, въпреки че сте асцендентът Дева, по-скоро ако имате трудност да сте по-гъвкави и да не се толкова съсредоточавате в малките неща, да се опитате да не разрушавате цялото заради една негова част. Пример ще дам, ако човек е художник и толкова много иска да направи перфектен носа на човека, който рисува портрет за него, до такава степен да го прерисува, че буквално да си съсипе платното. Това беше от мен. Това беше прогнозата за новолунието и как ще се отрази на всеки асцендент. Надявам се, съм ви била полезна. Ще се радвам да коментирате, да харесвате това видео, да го споделяте с хора, за които представлява интерес, защото така ми помагате да продължавам да се занимавам с това, което обичам. Ще се радвам да се абонирате за канала, да ме последвате в социалните мрежи и ако искате лична астрологична консултация с мен, може да ми пишете на сайта ми www.astrolemonade.com или да ми пишете в Facebook или Instagram. До нови астрологични срещи!